Всички ние знаем колко важна е висококачествената храна за домашни любимци и за тяхното здраве. Когато става въпрос за хранене на нашите домашни любимци, няма компромиси. Platinum се отличава с иновативен, нов, неповторим FSG начин на приготвяне. Рецептата на Platinum включва над 70% прясно месо. До момента няма марка храна в световен мащаб, която да успява да постигне толкова висок процент истинско прясно месо. Всички съставки в храната на Platinum са над 100% годни за човешка консумация. Platinum се приготвя по единствения по рода си FSG метод. Метод, който всекидневно се използва в кухнята на Platinum. Какво всъщност представлява FSG технологията за приготвяне и с какво се различава тя от традиционните храни? FSG е технология за готвене в тенджера под налягане. Това е метод за приготвяне на храна, който е разработен в кухнята, а не в хранителната индустрия и нейните промишлени помещения. Рецептата е базирана на начин, по който истинските готвачи приготвят храната. Ето и приготвянето на храната в кухнята на Platinum стъпка по стъпка. Първо, нарязаните парчета месо, плодове и зеленчуци се поставят в съд за готвене. Второ, тези съставки се слагат на бавен огън около 95 градуса. Тук е важно да споменем, че Platinum не добавят никаква вода в съда за готвене. Нарязаното месо и зеленчуци пускат собствен сос, който прави влажността на храната толкова висок. Трето, след като съставките са напълно сготвени, започва процесът на сушене. Тъй като Platinum е единствената кучешка храна, която не преминава през екструдер, процесът отнема доста време. Тук отново е важно да направим вметка. Екструдерът е място, където се пекат самите гранули на изключително висока температура. Този метод унищожава всички полезни свойства в добавените в храната. Точно за това Platinum са успели да намерят технология за приготвяне, която не включва въпросния екструдер. Четвърта стъпка. След като процесът на сушене приключи, към храната се добавят студено пресовани масла, билки и витамини. Последната стъпка от приготвянето е оформянето на гранулата и пакетирането на храната в специални опаковки, които съхраняват аромата, качеството и влажността в гранулите. Platinum има уникална по вид и текстура гранула, която всеки домашен любимец ще хареса. Гранулата е мека, лесно може да се счупи с ръка, също така е изключително сочна, ароматна и лесна за дъвчене. Преимуществото на сухата храна, приготвена по метод на FSG: над 70% прясно месо, естествени съставки, без вкусители и консервантни съставки, без съставки съдържащи глутен, лесни за смилане и питателни. Platinum – храна, перфектна за метаболизма. При традиционната суха храна всяка гранула е покрита със слой нишесте и пилешка мазнина. Този слой трябва да се разпадне в стомаха преди да започне същинското храносмилане. Тъй като това отнема доста време, храната остава в стомаха, при което кучето получава подуване на стомаха. Това състояние често предизвиква газове и нараства рискът от усукване на червата. В такива случаи е нужно кучето да запази дълъг покой след хранене, за да не се предизвиква въпросното усукване на червата. Тъй като пълноценната храна Platinum е високо усвояема, напрежението за стомаха е незначително и той се изпразва много бързо. Вашето куче няма да има нужда от дълга почивка след хранене. Още първия път, когато дадете на вашето куче пълноценна храна Platinum, ще забележите, че няма да се подуе след като се нахрани. В сравнение с стандартните сухи храни, количеството, с което ще храните своя косматко с Platinum, ще бъде значително по-малко, тъй като храната се смила лесно и осигурява оптимално абсорбиране на съставките. През последните 6 години храните Platinum получават над 50 000 доволни клиента, което я прави най-предпочитаната храна в Германия. Най-често хората споменават за подобрено качество на живот и видимо лъскава и здрава козина. През 2023 година Platinum за пета поредна година беше отличена за най-добра храна. Проучването е сред 250 различни бранда за храна. Това доказва безапелационното преимущество на Platinum пред алтернативните производители. За да докажат своето качество, Platinum решават да се подложат на одит, а именно комисия за TÜV сертификат. По този начин всички потребители могат да са сигурни, че това, което Platinum показват на своя етикет, отговаря на истината. TÜV сертификатът е доказателство за най-високо качество в Германия. Platinum предлага 100% възстановяване на сумата в случай, че вашия домашен любимец не желае да започне да хапва от храната в срок от 30 дни след закупуването й.